Нов детски кът с книжки откри детска ясла номер 2 във Враца. Тя е сътворена изцяло с книжки, донесени от родителите на малчуганите и служителите, работещи там. Не случайно сме позиционирали тук на входа нашата библиотека, за да може всеки родител, взимайки детето си, излизайки от яслата, да си вземе книжка, да я прочете и на другия ден да я върне. Затова и мотото ни е прочети и върни. Директорът на детското заведение подчерта и каква е целта на детския кът. Силно се надявам по този начин да може да откъснем децата от телефони, таблети, компютри и да ги научим да се отнасят с любов към книгата. Специален гост на събитието бе директорът на регионалната библиотека в града Силвия Врачовска, която откри детския кът. Отрязваме ли лентичката? Къде е това? Тук маничко. И тук маничко. Готово, браво! А ние в библиотеката създадохме преди няколко години един кът, който е предназначен точно за най-маничките. Да. Нашата така една от големите ни цели е децата от най-ранна детска възраст да се приобщават към книгата и респективно към четенето. И ще се радвам да ни гостувате в някакъв следващ момент. За по-голямо удобство в библиотечния кът има елегантни модули, както и практични ракли, върху които децата могат да сядат удобно и да се чувстват комфортно. Трябва да знае, че отваряйки тази книжка, тя ще произведе една приказка, стига да има кой да я прочете. И чучето заживя върху маргаритката, а понеже често кихаше от цветния прашец, обитателите на полянкаха нарекоха новия си съсед Апчих. Име, което много му отиваше. А защо му отиваше? Какво правеше? Я да чуем сега. Апчих. Апчих. Хареса ли ви тази приказка?